Ето как заспивам за под 10 минути, без никакви лекарства и натоварващи мисли. Преди няколко месеца изобщо не можех да спя нормално. Мозъкът ми не спираше да премисля всичко възможно и да ме товари излишно, когато си легна. Ставах през нощта, въртях се, гушках възглавницата, гледах клипчета и нищо. На сутринта бях като парцал. Правя си силно кафе и пак не мога да функционирам нормално. Тогава започнах да чета какво причинява хроничното недоспиване и леко се стреснах. Проблеми с концентрацията, с хормоните, дори с сърцето. Тогава си казах, това няма как да продължава, трябва да намеря решение. Тогава реших да се допитам до приятелка, която ми сподели нещо много ценно. Тя ми каза, имам един трик, пробвай с лавандулово масло вечер преди лягане. Признавам си, помислих, че от тези шарлатански трикове, които ти обещават баланс на чакрите, релакс и подобни глупости, ма си казах, какво пък, не боли да опитам. Поръчах си чисто етерично масло от лавандула на българска компания, която произвежда висококачествени етерични масла на по-достъпни цени спрямо чуждестранни марки със същото качество. Започнах да слагам капки от маслото в дифузер 15 минути преди лягане. Тогава се случи нещо напълно неочаквано за мен. Ароматът беше нежен, но толкова успокояващ. А най-изненадващото беше, че още на първата нощ започнах да се чувствам някакси по-лека. Втората нощ заспах за по-малко от 15 минути. Аз използвам следните аромати най-често. Лавандула в комбинация с иланг-иланг и лайка. Оказа се, че когато маслата се комбинират, взаимно подсилват ефекта си. И си казах, че това явно работи. Продължих да повтарям процедурата всяка вечер и така вече няколко месеца съм забравила за всякакво безсъние и стрес нощем. Ароматът ми действа като бутон за сън. Не е магия, просто ритуал, който сякаш казва на тялото ми, време е да си починеш. Ако и ти имаш проблем с безсънието и стреса, силно ти препоръчвам да опиташ маслата на Purus. Сигурна съм, че не само ще ти помогнат с този проблем, а ще намериш приложението им на още изключително много места.